На малката уличка Виктор Юго, в близост до Орлов мост, под номер 5 се подава едно магаренце. Това е логото на клуб на пътешественика. Място заредено със свободен дух и положителна енергия, където всеки може да сподели своите преживявания по света и да натрупа нови знания. Вътре ни посреща една от основателките на клуба – Надежда Шаличева. Тя се подготвя за поредното събитие, което ще се състои на тяхната територия. Докато прави чай и бисквитки за бъдещите гости, Надежда намери време да ни разкаже за това как се е родила идеята за клуба, в който всичко е направено собственоръчно от нея и приятелите й Маргарита Ангелова и Александър Серафимов. Горе-долу преди 2 години започнахме да си мислим какво трябва да представлява клуба. Тогава точно моите приятели Марги и Сашо се бяха върнали от дълго пътешествие в Мароко и тримата решихме, че ще е много готино да започнем с колекция от някакви четива, разни художествена литература, карти, свързани с пътешествия. И започнахме да си търсим място и това ни отне горе-долу 1-2 месеца. И попаднахме на това място, което в момента се помещаваме, което се оказа супер подходящо, дори пода е с имена на магистрали в другата стая. Много от снимките са на Лора Василева, тя много обикаля Африка, Азия, Южна Америка. Много хора идват тук преди да предприемат пътешествие до някакви далечни, по-интересни места и си слушат презентациите, търсят си информация. Също много често са ни питали за контакти на някой, който е ходил и си обменят информация. Когато хората се посъбраха, Ралица също ни сподели за какво ще говори тази вечер. Здрасти! Днес ще разказвам за пътуването ни до Тайланд, Мианмар и Камбоджа. То беше преди 2 години. Това беше много интересно пътуване, защото ни се случиха супер интересни неща, такива много нетрадиционни. Затова и реших да го разкажа на хората, защото мисля, че ще им е много забавно. Видяхме супер красиви места, някои от тях искам да споделя с тях. И хората в тия райони са доста по-различни от нас и това много ми хареса. Всъщност това е причината да искам да пътувам и да обикалям точно такива малко по-далечни места, където хората са с по-различно мислене, с по-различен начин на живот и общо това много ме забавлява и много ме обогатява. А ние ви пожелаваме да достигнете своята мечтана дестинация, за да разкажете приключенията си в клуба на пътешественика.